Привет! За днес бях предвидила нещо друго. Обаче в последното ми видео, ако някой го гледал, докато си бърборех за моите представи за етнофентази, споменах една книга, която от тогава не ми излиза от ума. Това е Приказка за 101 от Никола Русев. Аз като чуя етнофентази, си представям нещо като Приказка за 101, примерно, което между другото заслужава отделно ревю някой ден, може би, защото тази книга е шедьовър и просто трябва да си излая мислите, защото иначе не мога да се фокусирам върху нищо друго. Тази книга съм я чела за пръв път преди бая години и мине. Периодично се сещам за нея и си я препрочитам и всеки път ми се вижда все толкова разкошна, затова ще ми слушате мислите и впечатленията и възторгванията от нея. Тази книга заслужава повече хора да знаят за нея. Съвсем честно. Книгата е старичка, по-стара от мен. Доколкото успях да намеря информация в интернета, първото издание е от 1974 година, т.е. преди 50 години е това. За съжаление, я нямам физически при мен в апартамента да ви я покажа, така че ще трябва да се задоволим с картинки на екрана. Има няколко издания с различни корици и от издаването и до днес. Дали заради заглавието, в което пише приказка, дали защото наистина е оформена като народна приказка с все прилежащите там типични елементи и мотиви, или пък по някаква друга причина, тази книга масово се приема за детска. Това не е детска книга. Не, че не може да се чете от деца, но първо е нужен малко житейски опит, малко наблюдение върху хората и човешката природа, за да може да се осмисли и да се оцени по достоинство всичко, което е вложено тук. И второ, децата и младите хора, особено в наши дни, предполагам, че дори няма да разберат огромна част от думите, защото автора нарочно е търсил подобието колкото може с народните приказки, особено в стила и в лексиката. Огромна част от думите са архаични и битово-диалектни и дори аз като човек от миналия век, макар че дори по времето на моето детство и на моята младост, нали, никой не е говорил по този начин, но все пак през годините съм се срещала с този тип език. Ако не в ежедневието, то поне в редица книги. Та дори аз от време на време се препъвах в някои изрази и ще сложа тук малко цитати за илюстрация какъв стил и какъв език може да очаквате. Честно не очаквам, не си представям повечето съвременни деца или пък дори тинейджери да се разбират много добре с този стил. Пък и за всички евентуални читатели, ако този стил не ви понася, по-добре е да не се мъчите с него. Знам много добре от опит, че колкото и гениална да е една книга, ако човек се изтормозва докато я чете, няма да му хареса. Обаче, ако езикът и стилът не са пречка, книгата е съкровище. Основната идея е един често срещан мотив в народните приказки, един много често срещан сюжет. Момък тръгва да търси жива вода, за да спаси изгората си, нали, гаджето. Но това не се разбира веднага, защото цялата първа четвърт горе-долу от книгата е историята за това как се стига до там, че момата да има нужда от спасяване. И тази част от историята не е просто въведение, тя самата е също толкова значима и разкошна, колкото и квеста, който следва. Сега, тъй като това е приказка и следва логиката и структурата на народна приказка, до голяма степен стандартните мои критерии за оценяване на фентазита тук са неприложими. И не мога да анализирам светостроенето, примерно, защото тук реалността е приказна и магиите и вълшебствата се случват, защото историята го изисква. И според конвенциите на вълшебните народни приказки, а не поради някаква реалистична, консистентна логика. Същото важи и за изхода от повечето сцени. Не съм се хващала, примерно, да си мисля, ама това сега е толкова нереалистично. Хората не биха се държали по подобен начин, нали, така в реална ситуация, защото приказката просто изисква определен изход и в реалността на приказката
това си е напълно нормално и в реда на нещата. И когато в сцените има някакви вълшебни или магически елементи, те може да са неясни и необяснени, но винаги са съобразени с темата на самата сцена едно и освен това следват някакви неписани правила и символики. Нали се сеща в народните приказки, примерно как една мома я преследват някакви лоши хора и тя си хвърля гребена и от него израства гора, която забавя преследвачите. Или пък хвърля си огледалото и то става на някакво необятно езеро. Някакви такива неща. Тоест вълшебството следва интуитивните асоциации. Нали? Гребена може би прилича на гора. И това има силата на правило. Нали? Няма случай от гребена да стане на езеро. Нали? Винаги ще е гора. Не, че това се случва тук в тази книга, конкретно и тия примери, просто го давам като аналогия. В смисъл, че по подобен начин вълшебните елементи се вписват в някакви интуитивни очаквания и може би затова успяват да звучат естествено и приемливо в реалността на приказката. И друг път съм чела произведения, написани в приказен стил. И далеч не всички автори успяват до такава степен да ми се пресегнат в мозъка и да ми изключат скептицизма напълно. Една от основните причини да съм толкова запленена от тази книга е начина, по който вади на показ всякакви гадости и грозоти от човешката природа, барабар с извиненията и обясненията и оправданията, които хората си намират за всяко сторено зло. И измеренията на това до какви крайности и какви безумия е способен да стигне един уж нормален човек в стремежа си хем да си угоди на пороците, хем да се изкара и чисти невинен и да избегне всякаква отговорност и да заглуши всякаква съвест и разум. И това е една от причините да смятам, че книгата не е за деца. Тук има толкова човешка гняз, изкарана на светло. Това е алчност, отмъстителност и нарцисизъм и лицемерие, отношение към хората като към вещи, опияняване от власт, безсмислена жестокост и там каквито други противни човешки черти можете да си представите. И при това не са просто споменати, ами са демонстрирани по всевъзможни начини. Чудовищата, които има да се побеждават, не са толкова някакви митични същества, а по-скоро чудовищни хора. И в същото време, докато ни се поднася цялата тая очарователна картинка, тонът на историята е като контрапункт. Той е един лековат, дори веселичък, с един постоянно присъстващ такъв незлоблив хумор. И от това съчетаване на този сладкодумен, добродушно приятничък тон с съвсем не добродушно приятното съдържание, което споменах, се е получило страхотно съчетание и бърка директно в душата. Или поне на мен така ми действа. На главните герои няма да се спирам много подробно, само да кажа, че има една повтаряща се тема и при двамата, нали, и момъка и момата. Повече през един, защото по-голямата част от книгата е за неговите приключения, но също така и за момата невянка. Това също е в сила. Те отново и отново се оказват в ситуации, където някакъв антагонист се опитва не да ги унищожи, а да ги промени, да ги направи като себе си. И това е много силно забележимо. Почти всеки път, когато на пътя на героя има някакво препятствие, то обикновено е свързано с някой, който се опитва да го убеди да спре да бъде себе си и да се превърне в нещо друго. Дали с принуда, дали с хитрост, дали с увещаване. Сега, ама ти сега, що си такъв, що не си като мен? Айде спри да бъдеш такъв и стани като мен. Виж колко е тъпо, че си такъв. Много по-добре е да бъдеш като мен. Айде стани като мен, ще видиш как ще си по-добре. Или пък как смееш да си мислиш, че си по-добър от мен? Ще видиш как света ще смачка и нищо няма да постигнеш по твоя начин. И накрая щеш, не щеш, пак ще станеш като мен, къде ще ходиш. И така нататък. Нали? И това в определен смисъл е история за отстояването на правото и правотата да бъдеш себе си, дори когато целият свят е против тебе.
Мисля, че нещо много взех да се ентусиазирам, затова няма да говоря повече. Надявам се да съм събудила нечи интерес. Ако не сте чували за тази книга, сега вече сте. Аз съм на мнение, че трябва да се смята за класика. Доколкото съм видяла отзиви, между другото, има в интернет поне изключително малко, в пъти по-малко, отколкото тази книга заслужава. Хората или изобщо не я харесват, основно заради езика, но може да има някакви други причини, или пък се влюбват необратимо като мен. Средно положение като че ли няма. С това приключвам, хора. До следващото включване задължително, знаете си вече, приятно четене и стойте някъде на сухо, че навънка пак почна да вали. Чао!